Намасте, здравейте! Включвам се с това видео, за да ви поканя на 20 юни, по случай седмият международен ден на йога, на йога практика, която ще се проведе през страницата на Yoga Indian Foundation Bharat, за която организация аз съм координатор за България. Също така на 21-ви, когато е денят на йога, ще проведем в редовният ни онлайн йога клас занимание по случай деня на йога, така че чувствайте се поканени. Който иска да се включи в страницата на фондацията ще бъде на английски, а в редовния йога клас на 21-ви ще бъде на български. Ако някой прояви желание и интерес, може да ми пише на лично съобщението в профила на Амала йога в страницата или на amala.yoga 777 amala.gmail.com. Практиката, която ще проведа и в двата дни на 20 през страницата на фондацията и в понеделник, когато е редовното йога занимание, ще бъде съобразена с Министерство Аюш, което е Министерството на Индия за аюрведа и йога, и там се следва един йога протокол, има йога асани, пранаяма и така нататък по протокола, който е създаден от Аюш. Аз ще водя и двете практики на 20 от 8:30 сутринта българско време или 11 часа индийско, и на 21-ви, когато е самият ден на йога, ще водя на български от 7 часа през Facebook Room. Ако някой има желание, нека да ми пише на лични съобщения, за да дам, да дам линк към стаята. Така че се надявам да се видим скоро. Това е другата седмица. И ви желая да ви прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Намасте, бъдете здрави, благодаря!